Скъпи гости, по случай 80-годишния юбилей на Александър Капричев, госпожа Капричева и нейната фамилия инициираха тази изложба в нашата галерия, за да почетем паметта му, да му дадем значение на мястото, което той взема в културния и артистичния живот на нашето общество. В настоящата експозиция можем да видим и да хвърлим поглед към непознати за варненската публика творби и да открием нови аспекти в един невероятен творчески фундус. Артистичното наследство на Александър Капричев е впечатляващо не само с неговата мащабност, разнообразие, колорит и лирическа невидимост. Но нека да чуя въведението на Димитър Трайчев. Искам само да кажа, изложбата е до 9 август. На плаката сме бяхме написали 4 август, сега ще останем до 9 август. Като част като следствие от първата фраза "ръцете горе", Сашо не можа да преживее това, че изкуството отдавна е част от индустрията на свободното време. Това всички го преживяхме трудно. И кулите от Веласкес, Сезанн, Пикабия се срутиха отдавна. Но това не значи, че трябва да се откажем. И защо не се отказваше, въпреки че видя, след като госпожа Капричева постави тази възможност да живее в свободния свят, в свободните хора, да твори на свобода. Той не намери покой в това, въпреки че тези му работи са работа с пространството. И за мен, тъй като той не е сред нас, Капричев, няма кой да му обори. И затова за мен Сашо Капричев е анти-Родко. Докато Родко иска с един замах да ни представи обема, Сашо иска с друг иска да ни представи пространство. Това е много важно, защото това и оформя отношението му към обществото и отношенията му с обществото. Той беше интровертен, бяхме съседи по ателиета, а съсед е по-важно, колкото си приятел. След дълго имаше 200% чуваемост между ателиетата и чувах енергията, с която той дереше платното, да хвърляше четките, след което почваше да бие като вълк, а след това се пускаше един тежък индастриал от 70-те Крафтверк, стар. Ние пък си имахме други начини за разговаряне, слушахме много час и така се изчаквахме. Петю Маринов беше на другата страна и така в това трио се въртеше общия бекграунд, но Сашо слушаше много класическа музика и това се вижда в чавата. И класическа музика, не която ние познаваме, тъй като никакъв Бетховен не се чута от Цезар Франк нататък. А пък това е слабо познато за човек, който не понася класическа музика и израсъл въпреки, че израсъл. И така. Всички тези работи, с изключение на 4, са създадени в Обединеното кралство, малко преди края преди началото на този век. Чувства се един уверен изказ и ясната пътека, че нашата работа няма да се случи. Значи, това самосъзнание за обреченост, което той си призна единствено. И за съжаление сега никой не може да си признае, защото всички върткаме колелото и като хамстери. Донесе тези резултати и сега няма кой да прави такива.
Сега няма такива художници достойни да направят такива работи, даже и да има хора с такива качества. Времето не го иска. Това мога да кажа. Трудно ми е, защото бяхме близки и му липсва ми неговия рем. Раймштайна и стърнем по пълното. Сашо на по-доброто място. На мен е много да говоря за това гените картини. Той казва всичко.